Приключенията на Алиса в страната на чудесата от Луис Карол. Преведена и прочетена от Петър Тушков. Този превод ползва условията на договора Creative Commons 4.0 признание. Глава 1. Заешката дупка. На Алиса започваше да й омръзва да седи и да бездейства на брега до сестра си. Веднъж или дваш бе надникнала в книгата, която четеше сестра й, но вътре нямаше картинки, нито пряка реч. А какъв е смисълът от една книга, помисли си Алиса, ако в нея няма картинки и пряка реч? Така че тък му мислеше, доколкото можеше, понеже горещият ден я замайваше и приспиваше, дали удоволствието да сплетеш венче от маргаритки си струва усилието да станеш и да набереш маргаритките, когато съвсем внезапно край нея изприпка един бял заек с розови очи. В това нямаше нищо чак толкова забележително и на Алиса не й направи чак толкова голямо впечатление, дори след като чу заека си мърмори: О Боже, как само закъснявам! Когато по-късно отново се замисли за думите, но все пак и хрумна, че цялата работа трябваше да я накара да се замисли, но по това време това и се стори в реда на нещата. Щом обаче заекът най-сетне извади часовник от джоба на жилетката си, погледна го и забърза нататък, Алиса скочи на крака, защото ненадейно и хрумна, че никой от тогава не бе виждал заек с джоб на жилетката или часовник в него и се втурна през полета по диремо, точно на време, за да види как заекът хлътва в една голяма заешка дупка под живия плет. Само миг по-късно в дупката скочи и Алиса, без да поспре да помисли и за секунда, как изобщо щеше да излезе обратно от нея. Заешката дупка продължаваше право напред за няколко крачки, след което рязко се спусна надолу, така неочаквано, че на Алиса не й остана никакво време да се спре, преди да открие, че пада в много дълбок кладенец. Или кладенецът беше много дълбок, или тя падаше прекалено бавно. Защото, докато падаше, откри, че разполага с достатъчно време да се огледа и да се почуди какво ли щеше да последва. Първо опита да надникне надолу и да прецени върху какво ще падне, а бе прекалено тъмно да различи каквото и да било. После огледа страните на кладенеца и забеляза, че са покрити с шкафове и полици за книги. Тук-там се виждаха географски карти и портрети, окачени на гвозди. Докато подминаваше една от полиците, тя се протегна и взе от нея някакъв буркан. На буркана имаше етикет портокалов мармалад, но за нейно най-голямо разочарование беше празен. И тъй като не се понрави идеята просто да го пусне и да убие някой под себе си, успя да го мушне в един от шкафовете, които прелитаха покрай нея. Хубава работа, рече си Алиса. След такова падане въобще няма и да се замислям преди да се търкулна по стълбите. За колко смело ще ме помислят у дома. Изобщо няма да се оплаквам дори да падна от покрива на къщата. Което по всяка вероятност беше самата истина. Надолу. Нямаше ли свършване това падане? Чудя се колко ли километър съм пропаднала, каза на висок глас. Сигурно вече приближавам центъра на Земята. Да видим. Това ще да са около 6400 км надолу, струва ми се. Защото, нали разбирате, Алиса беше научила едно друго по време на уроците в клас и макар откривата се възможност да не беше съвсем подходяща да показва колко знае, понеже нямаше кой да я чуе, упражнението си струваше. Да, горе-долу толкова беше разстоянието, но пък се питам на какви ли ширина и дължина се намирам. Алиса нямаше никаква идея какво означава ширина или дължина, но реши, че думите са хубавки и гръмки, така че ги използва. След малко тя отново започна. Чудя се дали няма да пропадна право през земята. Колко ли забавно ще бъде да изскоча между хората, докато си ходят с главата надолу. Антипатите, струва ми се. Този път изпита по-скоро облегчение, че никой не я слушаше, защото думата изобщо да не й прозвуча правилно. Но ще си наложи да ги запитам, кое е името на страната им, разбира се. Моля ви, мадам, това тук Нова Зеландия ли е или е Австралия? При което опита да направи реверанс. Представете си да направите реверанс, докато падате през въздуха. Смятате ли, че ще успеете? И за какво ли необразовано момиченце ще ме помислят само, за дето задавам такива въпроси? Не е добра идея да питам. Може пък да го видя написано някъде. Надолу. Нямаше какво друго да прави, така че Алиса отново заговори. Като се замисля, ще липсвам ужасно на Дайна до вечера. Дайна беше котката. Надявам се да си спомня за чинийката и с мляко, като стане време за чай. Дайна, миличката ми, иска ми се да беше тук долу с мен. Опасявам се, че във въздуха няма мишки, но може пък да уловиш някой прилеп, а прилепите са съвсем подобни на мишките.
Ало интересно дали котките ядат прилепи. Някъде по това време на Алиса вече наистина и се приспа и тя продължи да си говори до някъде сънено. Яде ли котка прилеп? Яде ли котка прилеп? А понякога яде ли прилеп котка? Защото, нали разбирате, тъй като не можеше да отговоря на нито един от двата въпроса, нямаше особено значение по какъв начин ги задава. Почувства, че отново се отнася и тък му започна да сънува, че се разхожда ръка за ръка с Дайна и казваше съвсем искрено: а сега, Дайна, кажи ми истината. Хапвала ли си някога прилеп? Когато внезапно туп се приземи върху купчи на съчки и сухи листа и падането приключи. Алиса съвсем не беше пострадала, така че след миг скочи на крака. Погледна нагоре, а над главата й цареше пълна тъмнина. Пред нея започваше дълъг коридор, а белият заек все още се виждаше, припкащ забързано по него. Нямаше и секунда загубене. Алиса се спусна подире му като вятъра и тъпо на време, за да го чуе как казва, завивайки за тъгъла: ох, мои ушенци и мустачета, колко късно става! Преди заекът да завие за тъгъла, Алиса почти го бе настигнала, а щом и тя се показа, той вече не се виждаше никъде. Вместо това откри, че е попаднала в нов дълъг нисък коридор, осветен от редица лампи, окачени на тавана. Целият коридор бе покрит с врати, до една заключени. И когато Алиса най-сетне обиколи първо вратите от едната страна, а сетне и тези от другата, като опитваше всяка по-отделно, тя се върна натъжена обратно в центъра на коридора, питайки се как ли ще се измъкне. Неочаквано се натъкна на една трикрака масичка, цялата от масивно стъкло. Върху нея нямаше друго, освен мъничък златен ключ, и първата идея на Алиса бе, че ключът навярно отключваше една от вратите в коридора. Но уви, или ключалките бяха прекалено големи, или ключът се оказваше прекалено малък, но така или иначе не искаше да отключи нито една от тях. При втората си обиколка обаче забеляза една ниска завеса, която не бе видяла до тогава, а зад нея имаше малка вратичка, висока 30-40 см. Тя пъхна златния ключ в ключалката и за нейно най-голямо удоволствие ключът стана. Алиса отвори вратата, за да открие, че от другата страна има къс проход, не по-голям от дупката на плъх. А когато коленичи и погледна по дължината на прохода, очите иззърнаха най-красивата градина, която някога бе виждала. Как жадуваше да се измъкне от този мрачен коридор и да поскита сред лехите от ярки цветя и тези прохладни фонтани, а не можеше дори главата си да промъжи през вратата. И дори главата ми да минеше, помисли си бедничката Алиса, няма да ме бъде от голяма полза без раменете. Как ми се иска да можех да се сгъвам като телескоп. Мисля си, че е възможно, стига да знаех откъде да започна. Защото, разбирате ли, толкова много необичайни неща се бяха случили напоследък, че Алиса започваше да си мисли, че малко неща са наистина невъзможни. Очевидно нямаше полза да стои до вратата, така че се върна при масата, като наполовина се надяваше да открие там втори ключ или поне книга с инструкции за сгъване на хора като телескопи. Този път обаче върху нея имаше малка бутилка, която определено беше там преди, каза си Алиса, а около гърлото на бутилката имаше хартиен етикет с думите "Изпий ме", отпечатани с красиви, едри букви. Много лесно беше да кажеш на някого "изпий ме", а добре осведомената малка Алиса нямаше намерение да върши такива неща, без хубаво да помисли предварително. Не, първо ще я огледам, произнесе тя, за да видя дали някъде пише или не пише отрова. Защото беше чела няколко хубави приказки за деца, които си изгаряха пръстите, изяждаха ги диви зверове и разни други такива неприятни неща. Всичко това, защото не бяха запомнили простичките правила, на които ги бяха учили приятелите им. Като например, че нажеженият до червено ръжен ще те опари, ако го държиш прекалено дълго. И че ако си порежеш пръста много надълбоко с нож, пръстът ти обикновено кърви. Освен това нямаше как да забрави, че ако отпиеш от бутилка с надпис "отрова", е почти сигурно, че отровата няма да се съгласи с теб рано или късно. Само че тази бутилка не беше означена отрова. Така че Алиса реши да отпие от нея и след като реши, че вкусът е приятен, в действителност беше смесица от черешов сладкиш, крем карамел, ананас, печена пуйка, бомбони и горещи препечени филийки с масло, тя бързо я пресуши. Какво любопитно усещане, каза Алиса. Навярно се сгъвам като телескоп. И наистина, вече беше висока само 20 см и лицето й мигом грена при мисълта, че сега е точния размер, за да мине през малката врата към прекрасната градина. Първо обаче почака малко да види дали няма да се смали още повече. Беше мъничко неспокойна. Защото всичко може да свърши, произнесе Алиса, с това, че ще изчезна цялата като свещ. Чудя се как ли ще изглеждам тогава. И тя опита да си представи какъв ли е пламъкът на свещта, след като свещта е свършила, защото не си спомняше някога да е виждала нещо подобно.
След известно време, като видя, че нищо повече не се случи, реши веднага да отида в градината. Ала се слиса малката Алиса. Когато стигна до вратата, съобрази, че е забравила златното ключе, а щом се върна до масата за него, откри, че по никакъв начин не можеше да го достигне. Виждаше го съвсем ясно през стъклото и положи добросъвестни усилия да се покатери по един от краката на масата, но беше прекалено хлъзгаво и щом най-сетне се задъх от умора, горкото момиченце седна и заплака. Хайде, стига, няма смисъл да се плаче, нареди си до известна степен строго Алиса. Съветвам те да престанеш още сега. По правило, Алиса си даваше много добри съвети, макар че рядко ги следваше, и понякога се смъмреше тъй сурово, че се докарваше до сълзи, а веднъж дори си спомняше как бе опитала да си плесне ушите, задето мамаше по време на игра на крокет, която играеше срещу себе си, понеже това любопитно дете много обичаше да се преструва на двама души. Вече няма смисъл, помисли си бедната Алиса, да се преструвам на двама души. Ами че от мен не остана дори колкото за един порядъчен човек. Скоро очите й се спряха на една стъклена кутийка, оставена под маста. Тя я отвори и вътре откри малка пастичка, върху която с касис красиво бяха изписани думите «Изяш ме». Ами ще я изям, каза Алиса. И ако от нея порасна, ще стигне ключа. Ако пък стана още по-малка, бих могла да се мушна под вратата. И в двата случая ще вляза в градината, така че не ме е грижа кое от двете ще се случи. Тя отхапа мъничко и произнесе разтревожено. В коя посока? В коя посока? Като постави ръка на главата си, за да разбере в коя посока растеше. Но остана доста изненадана, че си оставаше все същата. И да сме по-точни, тъкмо така става обикновено, когато човек хапва пасти, а Алиса до така степен вече беше свикнала да се случват необичайни събития, че се струваше крайно скучно и глупаво живота да се развива по обикновен начин. Така че се хвана сериозно на работа и съвсем скоро бе изяла цялата пастичка.